моли. Да, но не само. Да принасяме нашите дарове и да ги освещаваме. Да, но не само. Да се виждаме с нашите близки. Да, но не е само това. Най-важното нещо, за което ние идваме в църква, това е за да получим обожение. Какво е пък това нещо? Тук не става въпрос за никакви наши таланти, добродетели, знания, умения и прочие неща. Тук става въпрос за нещо, което идва свише и което ни се дава като дар. Когато споменаваме Света Богородица, ние всъщност споменаваме това, че тя е станала път, пътека, по която се случва боговъплъщение. Църквата я нарича с най-различни епитети и хвали, защото чрез нея, чрез нейното благоволение, чрез нейното смирение, чрез нейното подчинение, покорство на волята Божия, станало възможно и нашето спасение, което е резултат от боговъплъщение. Какво означава боговъплъщение? Това означава, че някой идва от небето и приема човешката плът, но той приема не само човешката плът, той приема цялото естество, което е на земята. Когато Бог създава това естество, както четем в Свещеното писание, там се казва, че добро нещо създава Бог. Но въпреки това добро нещо, Адам разсеива тази доброта. Неговото самолюбие, неговата гордост става причина, като че ли тази доброта да бъде нарушена, да бъде поправена обаче в обратния смисъл, да бъде потъпкана, замазана, заличена. Разбира се, Бог поруган не бива и винаги в човека е тегнало това, че един ден Бог ще стане плът и ще приеме неговите немощи и че ще го извади от това разсеяние, от тази неправда, от този негов пропуск и ще го върне отново там, където е било неговото достоинство при Бога, в непрекъснато богообщение, в непрекъснат диалог със Светата Троица. Това въплъщение, боговъплъщение, на което ние сме свидетели, дава и нашата надежда и нашето упование. Защото представете си този свят, в който живеем и в който свят непрекъснато слушаме вести за войни, за бедствия, за падения, за унижение на човека от човека и прочие грехове. Представете си този свят без идеята за боговъплъщението, без онен, който пренася човека през всичките тези немощи и низости и го изнася на небето. И това е Христос. Разбира се, това не става без нашата воля. Това преминаване през този свят.
Той е обратен път, който е извървял Сина Божий от небето на земята. Той не става без нашата воля. Ние сме Негови съработници, ние сме Негови съучастници, ние сме Негови сътрудници в това наше спасение. Виждате ли, Той ни е дал абсолютна свобода. И то такава свобода, че дори да вършим неща, които са противни на нашето естество, които разрушават нашия живот. Такава свобода ни е дал Той. Защото ако не беше ни дал свобода, то ние бихме били някакви компютри, по които се натискат някакви копчета и тогава нищо от нашата воля, от нашата съвест не би останало, а всичко би било просто една компютърна дейност. Но отдавайки ни своя образ, Той ни дава и тази свобода. И ние сме отговорни за тази свобода. Защото Божията любов е безкрайна, разбира се. Но на тази Божия любов ние сме призвани да отговаряме също с любов и с отговорност. И това е значимото за нас, защото Той ни нарича синове, нарича ни приятели. Ние не сме роби, защото роба няма отговорност. Той не отговаря дори за живота си. Господаря може да каже да го няма и него го няма. Ние не сме наемници, защото каквото и да извършим, никога то не може с това извършено не можем да заслужим Божията милост. Ние сме синове, което означава, че носим своята отговорност. Когато блудният син тръгнал за далечна страна, той казал: татко, дай ми част от богатството, от наследството си. Бащата какво направи? Дал му тая част. Въпреки че е имал в себе си знание, че с тази своя част той няма да свърши нещо добро, ще злоупотреби и ще разпилее и имането и себе си. Но въпреки всичко, той постъпил като баща, защото разчитал на отговорността на своя син. Защото той му бил син, той не му бил роб, той не му бил наемник. Ето така постъпва с нас и Христос. И вижте Неговото велико снизхождение, това слизане, както четохме в днешното апостолско четиво. Как апостол Павел казва, той се възкачи. Но щом се е възкачил, ще рече някъде е слязал. И казва, че за него не било похищение да се принизи до това да приеме човешката плът и да страда заедно с нас, човеците на земята. Напротив, той прие тази човешка плът и това унижение, за да го изнесе от тегобата на този свят и на този живот и да го издигне в небесните селения при Отца и при Светия. Успение наричаме ние събитието, в което апостолите са изпратили Света Богородица от тази земя. Успение, заспиване, защото наистина, когато човек е с Бога, когато човек е с надеждата, с вярата за вечността, на него не му остава нищо друго, освен да се отиде с лекота от този свят, както се е случило с Света Богородица. Преди няколко дни изпратихме едно младо момиче. Жалко е млади хора да се отиват, но вижте, за Бога няма време. Ако обърнем страницата и погледнем от Неговата страна, ще видим, че за Него няма никакво значение колко време ние сме живели. Защото там време няма. Ние тук броим времето и казваме, че живеем малко или много, или тежко, или леко и прочее, и прочее. А от отсрещната страна няма такова понятие. И за Бога няма значение колко време ние сме живели. Важно е обаче
че сме живели. И тук отварям една скоба, за да напомня, а колко заради нашата немощ и заради нашата греховност не са могли да бъдат родени живи същества и не са могли да се удостоят с понятието живот заради нашето безсилие. Така че в Бога е важно да сме живи, да живеем. И то не колко, а как. Качеството на живот. И вижте, тук също не е някаква наша заслуга. Тук също нашите добродетели имат някаква роля, но тя е съвсем малка, защото те са въпрос пак на някаква даденост. Както казва апостол Павел, като си получил всичко, защо се хвалиш, като че не си получил? Всичко ни е дадено от Него. От нас се иска само да приемем това, което ни се дава и да благодарим за Него. И всъщност това правим ние в църквата. И това е част от нашето обожение, което е резултат от боговъплъщението. Че ние, приемайки волята на Божия, както Богородица е казала, да бъде волята на Архангела. Тъй и ние в църквата за това стоим. И това е нашето мото, да бъде Неговата воля. Защото Неговата воля винаги е добра. Защото Неговото иго винаги е благо и бремето му винаги е леко. Ще рече, че ние сме в църквата да отдадем своята свобода, своята воля на Божията и да направим това съчетание, както казват гърците, перикоресис, това преплитане, сливане и да приемем Божественото в себе си, за да бъдем синове Божии, както и Евангелието ни нарича. Честит празник на имениците и на всички, които празнуваме този ден. Вчера един младеж ми казва, моята майка беше Мария, починала е, но тя каза, беше като истинска Мария. Той е имал предвид тия добродетели, които е носила Света Богородица. И наистина, всяка майка е част от Дева Мария, а тя пък от друга страна е нашата част, човешката част. Ние зато я почитаме, защото тук като че ли има някакъв егоизъм. Ние почитаме оная част от света, която сме дали ние самите, човеците. Ние зато я наричаме наша майка и тя винаги ще бъде наша майка, защото и родила оня, който е приел нашата плът. И това е велико таинство, нещо, което ние не можем да разберем, както много хора се опитват да го изследват и да противостоят, но нас нищо не остава друго, освен да приемем с вяра, с доверие това, което Бог е донесъл на земята и това, което Света Богородица ни е отредила. Един светец казва, Христос ще спаси праведните, а Света Богородица ще спаси всички. На това и да се надяваме, защото на тема праведност